Вече говорихме какво са взаимните фондове. Днес ще видим как на практика работят. Представете си, че искате да си купите акции от компании като Apple, Google или Coca-Cola. Проблемът е, че нямате нужните средства. С малка сума, 50 или 100 лева, може да закупите дялове от фонд, който инвестира в тези компании. Ако продължите да внасяте редовно всеки месец, постепенно ще изградите стабилно портфолио и ще имате по-добри перспективи за печалба. До тук звучи чудесно, но идва въпроса за риска. Всяка инвестиция е свързана с определен риск. Може ли фондът, в който сме вложили, да изчезне? Теоретично да, но на практика е почти невъзможно. Защо? Защото всеки фонд инвестира в десетки, дори стотици компании. За да изчезне фонда, трябва всички тези компании да фалират в един и същи ден, което е нереалистично. Освен това, фондовете се управляват от професионалисти. Те следят ежедневно пазарите и заменят компании, ако някоя започне да се представя зле. Цената се променя всеки ден. Мога ли да загубя пари? Да, ако продадете дяловете си на по-ниска цена, отколкото сте ги купили. Но ако запазите търпение и не се подавате на паника заради колебанията в цените, може да реализирате добра печалба в дългосрочен план. Взаимните фондове не са средство за бързо забогатяване, а инструмент за търпеливи хора, които искат да градят бъдещето си стъпка по стъпка.